Аре, аре да ги обираме, колко мога да вземем на един магазин? Ей, той идва някакъв лош, с някакъв череп. Не взимаме към 250. Какво? Ще береш 3 магазина, ще И? вземеш 6 бола. Как 6 бона, бе? Какво е това 6 бона? И 6... Ема как ще само 6000, бе? Мен не ме устроива това, бе. Абе, те ти трябват за... Какви оръжия се имаш? Абе, как като влезам в колата, как да ти кажа какви оръжия имам? Няма, направо. Имам оръжие, имам, не се притесня, имам помпа, имам още някакви тъшаци. Помпа не ме устроива. Абе, имам пистолет, бе, момче. Абе, моето момче, трябва да ти няма вашето оръжие, където се някаква трябва да си го купиш, слизай. Чакай сега да видим какво имам сега. Имам помпа, сега направо си да си я взимам или на такова да влизам. Как трябва да съм? Как? Цъкаш. Защо, нали си бе? първоначално на един пистолет, нали? Да. Настрани, нагоре. Давай нагоре и надясно. Да, знам и кое да си взема. Най-горе въгъла. Най-горе Какво пише него? Marksman Rifle. Не най-горе в то. А кое? Не бе, не. Виж, има една базука. Да. Където вентилатора, виж ли има Да, вдясно от вентилатора, какво пише? Едно bullpup, нали? Shotgun, heavy shotgun. Не, и давай сега нагоре. Да. Давай сега най-горе и там трябва да е специал карабин. Ето го, да. Ама той 14 000, бе, Томи. Цецо, това не е вашето оръжие, брат. Само това си трябва. Друго как ще дам 14 000, бе? Ти лут ли си, бе? Нали затова ти казвам, че сега ще го спестим, сега ще ги спестим. Цецо, нямаш по друго да кажеш, сега ти казвам. Бате, купих си го, бе, бал съм го. Ама какво сега трябва да искам си купа някакви тъшаци? И сега виж още колко получаваш. Чай си го от цвета. Едно надолу и само наляво. Чакай сега, едно надолу и наляво. Пистолет. Не, микро SMG трябва да търсиш. Давай само наляво, там под парашута е. Микро. Наляво! Къде е? Ето го. Микро, да, SMG, аз това го знам, бе, ти лут ли си. Добре, готово. Купи си патрони за него и айде. Купих си много патрони. Чай си купа още повече патрони, е така. Да имам 500 и нещо. Айде да тръгваме. Бе ти лут ли си, за какво си дал парите за това, бе, вате? Сега ако не... Искам аз да карам, бе, нещастник. Влиза отпреде, аз вече ще съм лош човек и ще съм отпреде. Сега ще ти насочвам в главата. Искаш ли, бе? Аре, бе. Коя, бе? Да, той я има, нормално. 2 следи си казва. Да. Не, бе, като какво беше, като... Не знам, като 2 капки любов, не знам. 2 следи, бе. Къде е този магазин, бе, Томи? Сега отиваме у нас, бе. Какъв вас, бе? Аре да обираме магазини и ние сме лоши ченгенца. Абе, дай да правим много кейс, да имаш някакви пари. Ти си грозен. Коза? Томи, ти караш ли коза? Няма да влизаме в твоя апартамент, сега ще карам колата. Аре, бе, слизи, бе. Влизай в моят апартамент да ходим да правим кейста, бе. Да, ама Томи как да ти влезна? То не ми излиза. Ето. Аз сега май ще ти дам чек сейт. Да, бе, ето, вътре съм. Ето, вътре съм. Ама вие с Румен имате еднакви къщи, бах ти бокуци. А ти къде си? Долу ли си? Ето те. Бе, за тебе. Ела се. Аре, бе. Готово. Какво правиш са? Сега ще правиш кейс. Как? Сей там, сей в една стачка. Каква ми е яка прическата, човек. Хард го правим. Как на хард, бе? На с кое с SM... Томи, с кое да си оръжие да си избера? С крол нещо си там или?
Ма ти всички ти ги имаш, бе, не А, специя. сега какво да цъкам? Хикс, какво? Не, нищо няма да цъкам. О, ето почваме. Ма то що сме само ние двамата? Аз сега ще обирам магазина. Колко пари ще вземе? Има ли поле 200 000? Магазин няма обираме, сега правим хейс. А 200 000 ще има ли? Това е много. Значи има малко, така ли? Кой ми звъни, бе, вате? Баба. Бабо, ти ли ще обираш, бе? Ало? Обирам магазини. Да. Спи от татъка. Да. Ти какво правиш? А, на работа. Да, да. Еми, айде. Викторе, Жоро писал, че ни чува, ама аз като ти казах, че ни чува. Абе, то какво ни говори, бе? То ми ще го пребива. Не мога, скип. Виж какъв съм готин. То ми ще още толкова космант. Така съм решил. Ready, айде, ready съм, айде, давай. Why you waiting for? Love me like you do. Точно така. Да, със сигурност. Със сигурност. Томи, виж това кола, аз ще я карам. Аз ще я карам. Yes. Аре, влизай, бе, щастник. Аз сега ще видя едно видео. Сега какво трябва да влезна? Къде трябва да карам? Докъде? Аз ще карам на... То това не мога да запали, бате, толкова си дебел. Томи, това е за тебе. Ау! Няма проблеми, спокойно. Професионален шофьор. Да, със сигурност, да. Не. Томи, видели го това? Аз ще карам на first person. Как съм се засилил, бате, че се отрепем некъде. Лево. Кажи, Викторов. Карам колата на шофера. Ай, само не ми свиркай, пичага, ще слеза, ще пребия. Не мога да гледам, бата. Бахтяката кола. Това ще така... да, то верно, че тук като влезеш в... Ще ги искаме тук да карам, че вибрира джойстик. То ми готово. Стигнахме. С стил. Без да се блъсна, човек. Много съм добър. Сега какво трябва да правим, Томи? Томи. Томи, какво трябва да правим сега? Сега просто гледаме, тази банка ще я обираме. Кога? След още една мисия, какво, Виктор? Какво е? Вземи си. Аре да обираме. Ще обираме банка. Сега на къде трябва да карам? Давай. Не ми излиза такова, не ми излиза това. Така, айде да продължаваме машинки. Стрим беше. Да. Има не да Защо не стримваш как обираш банка? Аз стривам още от началото,
Сега забравих, аз верно, че стримам. Да. Esta motherfucker Кико Капучи. Не знам, не един друг гледа къде иска да играем. Ама сега не мога. Абе, много са далече тия такова, бе, писти 2 км, аз толкова не мога карам. Защото аз правя едно с чипове, така че сигурно се забавя. Какво правиш ти? Едно с чипове. Нещо в колата ли? Да. О, моля да видя на First Person какво правиш. А, да, верно, цъкаш ти на телефона. Ей, то сега ако ме засече, ще го убия, бате. Още не съм се треснал от как сме починали да караме, много съм добър. И гледай сега то как ще ме засече, бате, и го убивам. На място. Бах ти това, хейст, това ще е яко. Защо си изкончили джама, бе? Good Turkish. О, малко дрифт. Не, бати дрифта, човек, виде ли го? То ми виде ли дрифта? Да, екстра. Нали, много съм добър. Не, пич, не ме блъскай. Гледай го то как завива, леле, ще те пребие нещастник. Добре. Ще се удара. Така... Сега тук имаш обратен завод. Братен? Стой! Ние отиваме тук в на Лестър къщата, нали? Бегай, бе, пич. Васко ги пуска, май. Ма брат, кой ги пуска тия? Слезнах. Сега трябва да влизам в колата, нали? Сега ще я карам много ясно. Чао, Томи. Аз... мога, бе. Сега трябва да карам към къде? Газ. Човек, не мога с това как да дам газ. Ние ще се преобърнем 3 пъти. I think so. А та, какво ще ни помага тази жената? Сега дава уиди. Аха. То ми това не мога да завива, бе. Пичага, не пресичай така, ще пребия. Малко first person. Стой! Не, first person не ме кефи. На тази кола не мога. Добре, че съм грозен. Ти си грозен. Не ми насочвай пистолет в... Не, пич! Майко, как щехме се треснеме, Томи? Дрифт? Дрифт искаш ли? Ето ти. Аз съм на first person. Ма само не ме стреляй. Сега чакай. Само не ме стреляй. Само нема да го бараш. Ти се багна. Я не ми покажа среден пръст, бе, нещастник. Какво ти пука? Аз как вкарах на 90 и нещо, какво беше тоя Нойер миналата година това. Така. На 15-ката. Човек, пак отиваме от твоята... не, това не е твоята къща. Са на къде сме, бе, брат? Тук ли трябва да влизаме? Ма защо сме се в твоята къща? You have earned a trophy. Аз нямам къща, аз живея на улицата. Аз живея по хората. Не, аз живея при Томи. На такова. Сето пейст. Какво е това, бе? Платиниум цеката, но... То ни даде пари за нищо, бе. Добър ден. Чакай, бе, свършихме ли го? Не, сега почва... Аз дигнах ранг, вече съм 13. Сега почва работа да скиш. Окей. Трудно ли ще е? Не, но. Виж тази, бе, тази ще ме пребие, вата.
Бах ти жената. Сега какво ще ни дава та? Батяката тениска има та. Да, бе, бат. Да, бе, много мраз такава, бе. Гледай сега тази ще драска, тя не мога да рисува. Та Томи, какво го гледаш то, бата се едно? Да, гледай колко бързо го написа, бе, бати бързак. Да, добре, че е тъпо. С Ибрата отпреде, нали? Как да не мога да играеш, бе? Тето сега отиваме да взимаме... Викторе, ти чуеш ли се какво говориш, бе? Викторе, ти чу ли какво каза? А ти изобщо знаеш ли какво е хибрид? Това е отбор от няколко лиги. Моя. Не, Айде бе, пичага, бе. Да. Вземи си глупоена, братя. Томи, айде почваме, Томи. Добре, ето да не ми викай. Чакайте сега да гледаме. Сега какво трябва да правя? Zoom, quit искам, бе, какво е това? Не. Томи, какво трябва да правя сега? Сега ще ходим вече, тук е малко по-трудно вече. А ти сега какво правиш? Нищо, пиши ми там някакви работи. Има ступа и там след това. Мама. Какво ми ги показва ти? Аз мога да чета. Аз за малко да куитна. Къде се губи до сега? R. Не искам вече да давам пари. Много ясно, че не искам. Не си нито за контракти. Добре, айде да кафето от Тодо. Но толкова чакаме. Ма ние сега какво правиме? Томи. Ето. Ето, почахме. Добре. Срещу него и... Почнахме ли, бе? Какво става? Разги левата. Я ме виж мене къв съм, бе. И не искам вече да поглеждаш назад в моята стая с безброй врати. Ходи при другите намазани с грим. Желая лудо за старите дни. Томи, къде ни е колата? Богати. Аре бе, шо не мен не ме пуска да влезна. Тетка. Томи, не ме пуска да влезна. Сега чакай. Добре бе, шо не ме пуска? Не ми дава. Оправи се. Какво оправи се, вате? Бак ти нещастника. Сега откъде си намеря кола? Бати, ти си голем тъши акаунти, честно. Не ме блъскай, че ще пребия, бе. Аре, взимай колата, бе. Сега трябва да идвам с някакъв джип. Кажи да. Нещо друго. Направим това кръво. Ма човек, ти къде си, бе? Ето те, бе. Да, ето те и не мога да те видя.
Изчакай ме да дойда, че не съм си го отбелязал на картата да не се забава. И да ти ако видиш какво карам, бата, ще ти стане смешно. Ти махнал ли си ги, бе, Виктора? Що? Не, пичага, не се блъскай. Добре, удържах я. Ти къде си, бе, бате? Чай, бе, аз не видех, че завина там. What the fuck, къде сме, бе? Брат, нищо не виждам, карай нагоре. Ето е сега по-силно. Не дей бързай. Цецо! Да! Ай, дай се. Бавно. Ей, сега тук слез. Добре, слизам. И сега ще се прикрием. Какво трябва да правя са? Трепи ги! Крийте и ги убивай! Чакай, бе, какво трябва да правим, бе? Чакай, бе, как си извада оръжието, бе? Да, бе, взе го, бе, бате, чакай, много са. Аре, бе, бате, аре, издизай. Бах ти нещастника, бате. Какво става, бе? Какво става тука, бе, бате? Дай, газ. На къде? Скачай, бе, как се скачаше? Чакай, бе. На къде трябва да идвам, бе? Къде си ти? Кое трябва да вземем? Тая кола ли? Да. Еми, взимай, да влизам ли? Как? Да, прикара. Чакай, да. Да, може. Чай, че то... Брат... Какво става, бе? Това е моята кола. То така. Да. Да, назад. Какво да скачам през... Не, махни се от нея. То е така. Не. Какво да правя сега? Къде да бягам? За какво? What the fuck? Айде, давай. Ти много просто дете, за какво трябваше да я гърмиш? Мерси. Така е по-готино. Със сигурност. Томи, аз тия ще ги газа, бе. Да, тази колата е някой. Стой! Не! Ма аз вчера видя, че се ядосах, бате. Аз накрая ще го започвам го запсувам вече, защото ме нервира. Томи, не ги стреляй, бе, ти лут ли си, бе? Бата, какви са тия, бе? Тия само ме засичат. Като Томи някакъв такъв буклук. Ти си буклук, бе, аз много бързо да правиш 20 гола. Стой! Изпуснах завоя. С дрифт. Томи, видя ли го, бе? Бати, дивака съм. Сега вече почва сериозно. Аз ще умра от страх, Томи. Не. Ай, втората част. От това. Продължаваме. Аз пак съм платиним, ме бати, звера съм. Пак ми даде 10 000. Аз пак 10 000, 5 000. Мен не ми дава нищо, ама сега ще взема по-голям процент. Със сигурност ти нали правиш там някакви простоти.
Мастер чукал. Гъс. Гъс. Абе, гъс. Румене, гъс. Томи, чакай малко. Знаеш какво правя са? Сега снимам това. Чакай сега малко. Чакай, че то от Васко не мога една дума. И не искам вече. Така. Абе, колко стана часа, бе? 2. 2 и 3. Аре бе, пичо, аре дайте да играем, че съм се нервирал. Аз искам пак да карам колата. Ако има. Човек, облечи се. Сега какво трябва да правим, Томи? Колата. Абе, ти тъп ли си, бе? Що? Какво му удриш? Мотан ли си? Бах ти педала, бате. Сега пак ще до. Аре, Си пазарджишки мендил. Ай, само с ръце. Макси от тука, бе, искам си минавам мисията, бе. Ма добре, де. Чай, че ще ме направим думи. Его, тето, звъна ми. Тъп ли си, бе, бате, ще сгаза канти. Нещастник. Седи, че уния сега. Цецо! Какво, бе, бате? Чай, че ме подгониха някакви дедовци. Аре. Чакай, канти, някакви дедовци, бате, ме гонят тука, сега ще слизам да ги почвам. Некъв ми звени дом. Аре, бе, нещастник. То ме... Аре, взимай, бе. Абе, беги от тука, някаква детка ме бие, бате. Аре, умри, бе, нещастник. Само ме подгониха и полициите. Уникално. Ти къде си, бе? Абе, защото тя няма колата, бе. Бе, чакай малко ти. Какво стана, бе, нали? Трябваше да го продължаваме. Свети ми джойстика синьо и червено. Защото ме гонят ченгетата. Защото съм лошо момче. Пичо, не дайте идвайте, бе. Машинката, какво става машинката? Не, сега ще ме видят, нещастници. Да. Сега така. То ми бързо, бе, бързо, че някакви ме гонят тука ченгета нещастни. Ще ме убият. Бързо. Вземи кола. Поканик. Чакай, че трябва да се махна от тия. Чай сега как да влезна. Така. Лестър. Айде продължаваме. Дето слушай сега. Да. Значи. Ти прие. Така. Стой сега, аз трябва тук да влезна Значи в... дето слушай сега. Да. Влизаме в банката и ти веднага почваш да стреляш отгоре по камерите. Добре. За да не ни видят. Да, и след това. Нали вътре ще има в банката хора, нали така? Да, сигурно. Вадиш си оръжието, което имаш най-много патрони, аз ти препоръчвам пистолета. И почваш ги да насочвам. стреляш близо до тях. Ага. Или ги насочиш, само не трябва да пада там, има едно, то ще излезе там, то не трябва да пада. Добре. Не знам дали аз или ти ще караме колата, обаче ако аз ако ти караш, караме, нали, да бягаме от полицията и след това ще дойде един хеликоптер. Ти трябва да караш точно под него, за да ни пане с един кран. Те ще ни видят, то нали ще ми... Добре, ще видиме. Хубаво. 143, добре, хубави пари ще взема. Какво означава това? По 50 хиляди ще... аз ще взема 57 хиляди. Да. Драйвер ли? Какво пише? Драйвер. 40%, 60%. Как ти си направил 60%? Защото аз не взимам пари в тия първите. Ти нали взе пари в тия първите? Взех 10 хиляди. Достатъчно. Общо 143 хиляди и двамата. Ще вземем. Ара махи се, бе, дебелак. Ма, това много ме нервира. Що се ги направи? Гледай го. Той не знае какво прави. Аз не знам как, аз не искам, как не съм го напсувал още.
То му е. Аре бе, пичага, аре бе. 143, добре бате, аре давай. Са па ще ми дава тук да ги... Кое бе? Дяла, процент. Еми, да бе. Ти го дигна, ако искаш с още едно. Дигни ми да станат на 60. Хубаво. Добре, аре бе, знам какво правя. И не... Аз съм 13-то ниво. Добре бе брат, виждам тук какво излиза. О, ние ще сме с тази колата, как се казваш? Курум. Да, Курум. Аре бе, това за какво не иска по-бързо? Ма добре, верно, защо не го показва това? Аз мислиш, аз го знам. И дори да не го знам, това е някакво тъпо. Добре де брат, аре бе. Гледай докъде трябва да карам бе. А то верно, че магазина беше там това. Банката. Добре, сега какво да правя? Ретри, quit, кое? Реди. Реди бе, реди бе, реди. Така добре ли ти е? Да. Къде са ми... Банк? Къде съм аз? Това отзад ли съм аз? Абе, бате, какво е това бе? Ма чай, че и аз... Някакво... Е това. Сега ти трябва да ми се качиш в колата. Би трябвало сега. Ако не, ти ще трябва да влезеш в някаква друга, къде вземеме. Да. Ето, най-накрая бате ще го видя това отвътре, това зенторно ли, какво беше? Не, това беше адер. Мали това много бързо е. Ще си взема зенторно, ама... Много кефи бога. Нали? А нали на миналата, къде бях 130 лева? Ги има всички, 220, който да не беше влезен. На тройката ли? Да. Леле, като мен дрифтове не мога правиш. Човек, това много върви бе. Не. То това ако го апдейтне, ще става най-бързо, ако го апдейтне. Ти шо не си го направиш? Колко пари ще иска? 200 бона. Ама, аз още не имам къща. Не, аз имам аз с тия пари ще имам точно и ще си купа къща. Аз ще кажа коя къща си купиш. Вие имате всичките еднакви, оная къде ти я имаш, с гаража големия. Цето, отиде карай. Кое да карам? Онова. Газ! Аз съм първи. Курума! Бум! Дай! Сега ще има ли фейлове? Ако фейлнеме, какво става? Не, ще ни взема парите. Не, сега първият ти мога да вземеш към 80 бона, ако фейлнем. Ох, няма фейлове да фейл. Ако някой от нас умре, какво става? Фейл. Стига бе, верно ли бе? Това е мазно. Не бе, пичага, не ме засичи така нещастник. Гледай го и той, бокуци, я гледай как карата. Ето това не е бавно Курумата бе. Курумата не е бавно. Даже много ме кефи, не. Е някаква зверска. Това е Субару, гледай сега как ще ме засече нещастник. Това почти не поднася, бе, ти лут ли си? Мамка ти! Маче, това не е. Кое бе? Ти какво правиш в момента? Ти верно, че правиш нещо с чипа. Карай малко по-бавно. Добре.
Томи, Да. аз снимам сега това и после ще го кача във Фейсбук. Във Фейсбук, когато ще го кача в Ютуба. Ще кача как минава. Само е така качвам някакви прости. И не искам да направи ли го, Томи? Чай да карам по-бавно, че ние сме почти стигнахме. Направи ли го, бе? Да спирам ли тук някъде? Още не съм се. Чакай, няма да отидем тогава там. Добре, готово. Готов си? Да, аз видях нещо правиш на телефона, някакви лабиринти. Кой това сега? То още не ми е изнезнал, защото не си го направил това явно. Ето. Кое е лъкъп, знаеш ли лъкъп? Чакай, Саши, чакай сега. Сега какво трябва да слизам, нали? Давайте, да. Не, чакай. Какво? Виж на телефона. Той е ходил в Кое? Лос-Сантос. Чакай, бе, Алекс, не мога сега, чакай малко. Трябва да правя нещо. Сега влизаме. И какво? Тук. Да, айде. Това е маската. Как се слага маската? Ето. Ясно. И сега какво? С кое се отваря оръжието? Чай си извада оръжието, бе. И това. Чакай! Не бе, бате, аре влизай, бе. Не бе, бате, бе. Затваря, бе. Чакай, че не мога да си извада оръжието. Къде имам такова, бе? Къде има още камери? Няма вече, аз май такова. Добре, сега какво? След това ги гледаш тия педалчета и ги такова. Добре, само... Махни сутме. Махам се, бе, не съм до тебе. Отивай първо ние и после да ги стреляш, обаче да не ги убиваш, ми стреляй до тях. Добре, чакай сега. Чакай, че то цъкна някаква аларма. Ми чисти, Цецко. Бат, откъде да знам какво да правя, Томиславе, ти добре ли си? Кога съм го правил това? Какво да правя са? Сега наново ли ще го правя? Сега отиваме, влизаме в банката, стреляме по камерите и ти почваш да майка ги ти гледаш. Ти по майката, аз къде я знам, че трябва да те комплите? Мама му стара, бе, бах ти нещастната игра, бе. Чу си с базука, бе. Сега си махни, сега отиваш нали вътре и почваш да ги гледаш и да ги стреляш. Да, бе, ма чай, че аз си... Да, бе, чай да си намеря аз другото оръжие. Чай, че аз съм бах ти нубъра на тази игра, човек. Не мога да смена оръжието. Разгеле, бате. Дай, бе. Не, бе, бате. Къде е? Само да не стрелям, викаш до тях. Има... До тях, само да ги стреляй. Добре, то къде има тук някакви хора? Да не си цъкнал копчето, нещастник. Да не си цъкнал копчето, Заплашвай ги се едно да ги убиеш. Да, бе, да. Да, бе. А ти нещастник. Мани, за малко да го цепна това. И аз него за малко да го цепна. Нямам къде, бе. Томи, събрали ги, аре, бързо, бе. Цветова има още бая, така си. Ти да не си пипнал копчето, нещастник. Чуши ми, какво ти казвам.
Това много мазно е, какво стрелям сега тук вате до тех, тия па нещастници и кръщат тук, бах ти нещастници. Да, сега вземем пари. Почти стигна, направили ли? Гонят ни 3 полиции. Сега какво трябва да правим? Дето, Да? отива е в това... В колата? Не, чакай, аз ще карам. Добре. Аз ще карам. Ма бързо! Няма какво да караш, бате, аз влезнах вече в колата. Бързо е! Абе, Тето... Карай! На къде? Не знам, карам на некъде. Карай, там съм жил и гледай. Добре, карам, че ми е трудно. Абе, няма значение, бе, ти лути си. Добре, аз сега ще видя да това ще Добре, айде. Между двете. Дали си пука, бе? Майка ти нещастник! На къде са, Томи? Ето виж, днес сега ти казвам, тя има един голям кран. Да, ето го. От страна, да. Намали. Намалил съм, чай да стигна. Аз ти казвам къде. Що е така, не бързе, много си напред. Его. От първия път, много съм добър. Ма аз ти казвам, аз мога да карам коли. Томи, сега ще виж, взеха ни с това. Сега ще ни даде по колко? 60 000 на тебе, 80 перфектно. Това ли беше? Да. Марува, да. Това беше. Сега ще си купиш същия отбор, нали? Аре бе, пичага, аре, че съм целия в дупки, бе. Готово, хейст пейст. О, платиниум. За какво ти си платиниум, бе? Даде ми 143 000. А ти тъп ли си? Не, това е общо. 64. Don't not. Васка. 1000 и нещо. 14 ранг. Добре, чакай да си мина дивизията. Тя да си мина дивизията. Абе, Васе, залагай. Васе, залагай. Ще мина дивизията и не знам да... Ще стане, бе, ти лут ли си? Томи, пиеме бира, Томи. Да. Бати диваците. Готови сме. Ела сега.